Здравейте, прекрасни хора, и добре дошли в канала ми. Днес ще говоря за кафето. То е изключително важно за нашето физическо и психично благополучие. За едни хора то е магически еликсир, за други неизбежна сутрешна необходимост. Но знаете ли, че скрито зад аромата му кофеинът може да е както приятел, така и враг на тялото ви? Днес ще разгледаме как кофеинът влияе върху мозъчната и хормоналната ни система и как ползите могат бързо да се превърнат в вреди. Какви са ползите на кофеина? На първо място, много по-добра концентрация и бдителност. Помага ни при умствена умора и подобрява когнитивните способности, но в краткосрочен план. Кофеинът увеличава издържливостта при тренировки, като засилва освобождаването на адреналин. Има и антиоксидантни свойства. Кафето съдържа полифеноли, които намаляват риска от определени заболявания. Пиенето на кафе е и социален ритуал. За много хора кафето е удоволствие и време за свързване с другите. Как кофеинът работи в тялото ни? Кофеинът е мощен стимулант, който засяга невротрансмитерите и хормоните ни. Той блокира аденозина, веществото, което отговаря за усещането за умора. Но това е само началото на сложната химия. През деня мозъкът натрупва аденозин, за да ви сигнализира, че е време вече за почивка. Кофеинът блокира рецепторите за аденозин, като взема тяхното място и ви държи по този начин бодри. Къде е проблема? След време мозъка произвежда много повече аденозин, което ви кара да се чувствате още по-уморени, когато ефекта на кофеина изчезне. Кофеина повишава нивата на кортизол, стимулирайки реакцията бий се или бягай. Ако пиете кафе редовно, кортизола ви може да остане хронично висок, което от друга страна води до тревожност и изтощение. Кофеина засилва освобождаването на допамин, хормонът на щастието, създавайки приятно усещане за еуфория. Но това стимулира допаминовата система, подобно на наркотиците. Може да развиете зависимост. Кафето води до отделяне на адреналин също така, а честото стимулиране на адреналина може да изтощи надбъбречните ви жлези и да ви направи по-чувствителни към стрес. Какви са вредите от кафето? То създава зависимост към кофеина. С времето мозъкът става толерантен, което означава, че изисква все по-големи дози кафе за постигане на същия ефект. Кофеинът може да остане в организма ни до 6-8 часа, което затруднява заспиването и влияе на дълбочината на самия сън. Честата консумация стимулира кортизола, което ви прави нервни и неспокойни. Прекалената стимулация може да доведе до прегаряне на допаминовите ви рецептори, което намалява чувството на удоволствие от други дейности. Как да намерите баланс? Ограничете до 1-2 чаши дневно пиенето на кофеин. Не пийте кафе след обед, за да не нарушите съня си. Изпробвайте допаминова детоксикация. Това е почивка от стимуланти като кафе за няколко дни, за да възстановите естествения си баланс. Хидратирайте се и добре. Ако искате повече подобни теми и искате да разберете как малките промени в ежедневието ви могат да доведат до по-здравословен и балансиран живот, абонирайте се за моя канал. Нека заедно откриваме нови начини да се чувстваме и живеем по-добре. До скоро!